Аз съм Ева Брезлеева и съм член на националния отбор по художествена гимнастика с жени. И съм на 16 години. С художествена гимнастика се занимавам от 11 години. Започнала съм в Бургас, в спортен клуб по художествена гимнастика Олимпия, с личен треньор Елена Симеонова. Първоначално много ми хареса, много ме запали самата гимнастика, много ми харесаха всички уреди, като гледах по-големите как играят и много пожелах да тренирам. Аз не съм от Бургас, аз живея в Несебър, но моята майка всеки ден ме караше от Несебър до Бургас. Като станах по-голяма и започнах да уча в друго училище, то беше в Свети Влас. И тя ме разнасяше по цял ден от Несебър в Свети Влас, Свети Влас, Бургас и пак се прибирах и така всеки ден от начало. Много е трудно да се подготвим, когато имаме голямо първенство с училището, затова се налага да ни освобождават от заниманията и да стоим по цял ден в залата от сутрин до вечер на дворазови тренировки. От 2 години съм член в националния отбор. Първата година бях в девойки старша възраст и първите 4 месеца тренирах в личния си клуб. След това дойдох в София и сега в жени си тренирам в София. Не дойдох веднага, защото имах... Моите родители имаха леки притеснения да ме пуснат сама да живея в София. Все пак е столицата и да. Чувството е много хубаво, много ми харесва, много свикнах. Може би много ми харесва София. Също така много обичам в ежедневието си, когато се съберем всички деца и започнем да си говориме, смеем се, обсъждаме си и е много приятно. Когато не съм на тренировка, например с неделя, излизам с приятели, ходя на кино, разхождам се, уча. И някой път идват родителите ми, излизам с тях или пък ме взимат към Несебър, все пак да си видя и родния град. Откакто си в София, тренираш под ръководството на Валентина Иванова. С госпожа Иванова е много приятна работата, много добре се разбираме. Винаги в работата ни има къде да се засмеем, да ни леко да ни разнообрази, самата тренировка да не е толкова скучна и да ни умръзва. Тя освен треньор ни е и втора майка, много ни помага с живота, обяснява ни, много ни дава съвети. Също така, тя ни е като пътеводител в живота, наистина. Много я обичам и много й благодаря за всичко. Преди състезание, аз лично сама нямам специални ритуали, но с целият отбор и с треньорката ни имаме си един ритуал, който няма да го кажа, за да си остане в тайна. Тук в София живеем на Раковски, имаме стаи. Аз живея с Тили, с която бяхме и съотборнички на европейското. Много добре се разбираме с нея, винаги си говорим, смеем се. Да, много добре си прекарваме. Имам идол Невяна Фатинова. Също така много харесвам от чуждостранните Маргарита Мамун. Много харесвам Неви за това, че е много силна и борбена и се държи наистина като все едно една от нас и много ни помага като по-голяма кака. А Маргарита Мамун просто много ми харесва как игра, не я познавам. Ами, любимия уред ми е въже. Аз сигурно съм въжарка. Но иначе всички уреди си харесвам еднакво. Не мога да преценя. Може би имам 2 любими състезания. Едното състезание беше 2019 година, първото световно първенство за девойки, където пак играх въже. И това въже също много... Може би до момента ми беше любимото съчетание. Но следващата година, когато госпожа Валентина Иванова ми измисли новото въже, просто това ми е
фаворит, в смисъл няма по-хубаво въже и изобщо съчетание. И с него успях и да взема бронзов медал на Европейското първенство, което също ми е любимо състезание, наистина много запомнящи състезания и големи. Да, Европейското ни е най-успешното. На Европейското с моята съотборничка Стили много добре се представихме. Тя взе златен и сребърен медал, аз взех бронзов и накосал много халки. Но най-важното е, че треньорките бяха доволни и направихме за това, за което отидохме. Може би на Европейското много ме хвана яд на въжето, защото изиграх го, обаче не така както аз си мога. И също така на бухалките не направих, може би, една точка, с която може би щях да бъда втора. Решихме да посветим медалите си на лекарите, защото преди Европейското и ние бяхме болни от този вирус и просто знаем колко е тежка работата в момента на нашите медици. Те жертват тяхния живот за живота на останалите. И така след Европейското госпожата ни събра и го решихме всички заедно. Със сигурност 2020 беше много странна година и много неочаквано стана всичко. Аз лично претърпях лека травма. Щупих си крака точно преди да заминам за едно състезание и не успях да участвам на него във Франция. И точно след това ни затвориха. Аз изчупих крака и леко стана. За мен не беше добре. Така ще се възстановя. И беше трудно да тренираме вкъщи, защото нямахме условията, нямахме килима, височината. Беше трудно. И много се радвахме, като ни събраха отново. Също така, преди Европейското имахме много трудности. В смисъл, първо се разболяхме аз и Стили от COVID. Беше много дали ще участваме или няма да участваме. И след това на самото Европейско, когато разбрахме, че нашата фотографка също се е разболяла, също беше много... Много не се знаеше дали ще участваме на самото Европейско. А то вече течеше. Ние още от първия ден, когато се върнахме в залата, трябваше да започнем да тренираме много силно, защото точно след 2 седмици ни предстоеше Европейско. И някак си това ни беше като задача и не можехме да се отлагаме от нея, че ох, трудно ми е да дишам, това, онова и просто трябваше и се справихме. Ако не се занимавах с гимнастика, със сигурност нямаше да се занимавам с тичане. Но иначе, не знам, не съм мислила. Може би и това е моят спорт. Моето семейство е много голямо. Имам по-голям брат. Имам 2 кучета и 1 папагал. Едното куче е померанче. Другото е френски булдог и папагала е голям и е такъв шарен и говори. Много ми липсва кучето, което си е точно мое. Всеки, нали, си има куче или папагал, но моето куче е померанче и то много ме обича. Померанчето се казва Теди, а френски булдог се казва Кову, папагала се казва Мако. Френското булдогче, кучето, го взехме по време на карантината и затова му избрахме името Кову. Може би най-забавният момент с кучето, това френското булдогче, беше една сутрин. Нали, той си се разхожда вкъщи и е намерил някакво шише, шише с алкохол. И го е взел, отворил го е със зъбите явно и го е разнесъл из цялата къща. И аз се събуждам от шума и го гледам как той лиже от алкохола. И после ходи и пада. Беше много смешен
Иначе папагала редовно си чупи клетката, излиза от клетката и чупи всичко вкъщи с клюна си и така. Моята цел е първо да се докажа като жена това, което съм направила в девойките, да го докажа и като жена и вече да надграждам над него. Може би един ден да стигна до Олимпийските игри.